Хващате го, да не се повтарям, във вашето бурканче. Аз го слагам. Сега в случая са мазнички още. Повърхността около очната повърхност е мазна, тъй като не изчакахме да попие продукта. Но когато попие този продукт, вътре в самата кутия има една фитоемулсия, която е само, забравих да ви кажа, че тези продукти са на, бяха на билкова основа. Тибетски билки и Да. китайски древни рецепти. Значи на тибетски билки и китайски древни рецепти. Много е икономичен продукта. С този продукт ни оставаме кожата да ни изглежда, да е опъната. Айде да не иска да пуска. Става едно увлажняване. И стягане на кожата. Нещо не иска да не пуска това. Елате да видите сега с колко минутки грижа. Елате да видите колко добре изглежда околоочния. Има лъскавина, има блясък. И виждате колко малко се иска от продукта. Това също е много икономично. След като се погрижихме за околоочния, сложили сме си и маската. Сега аз горещо ви препоръчвам нещо, което го ползвам под крем. Това е една емулсия, която укрепва и стяга кожата. По-скоро го наричам копринен серум. Във формата на кремче. Леко завърти. Лекичко да е така. Слагате навсякъде. Този продукт също моделира, особено за жени след 40, моделира овала на кожата. Знаете с годините как гравитацията дърпа надолу и ако сте виждали жени как тук им стават две турбички тук отдолу точно, това е когато не се грижиш за себе си. Върху тази емулсия аз нанасям крема с интензивен лифтинг ефект. И този продукт, последния, серума, също има лифтинг ефект. Слагате си малко от кремчето. Сега ще ви покажа и още нещо. Върху крема може да си нанесете тази същата серия. Има един матиращ продукт, матиращ крем, който играе ролята на фондютен. Сега, дистрибуторите казват, че този крем се нанася върху влажна кожа. Примерно е пролетно време, кожата не иска толкова много, или края на лятото, просто кожата не иска толкова много грижа. Взимате си една перличка, нанасяте си я под крема, отгоре си слагате, аз му казвам тип фондютен, сега ще го и видите. Нанасяте си леко, но върху отдолу задължително трябва да има нещо. По-скоро не изчаквайте да ви попие крема.
докато още нанесете крема или емулсията там отдолу, която сте решили. Малко тясно стана. Сега ще ви капнем няколко капчици от емулсията, защото изсъхна. И това нещо тази става една хомогенна смес, която създава така една мекота, белота. Аз не знам защо младите девойки и жени ходят на тези солариуми. Толкова много си навреждат на кожата. Там толкова клетки се убиват, които няма възвръщаемост. Вижте сега каква белота и свежест. Аз къде си оставих очелата? Моля, иди да видиш там някакви очела, виждаш ли? Благодаря ти. Няма как да чакай. Не. Тя още малко да поседи и ще покажем маската, защото тук не можахме да я изчакаме. Там просто ще покажем маската в другия вид, в който вие трябва да имате търпението у дома. Сега виждате ли как кожата има едно сияние? Лилка, стани лекичко. Няма да се познаем като сега. Да. Виждате ли как... Може да седнеш вече по-скоро. Да ти благодаря първо за търпението. Но вижте как кожата има едно сияние на кожата. Как се чувстваше? Как бяха продуктите? Особено на очите, невероятен стягащ ефект. На окото. Да, И аз на винаги окото. го препоръчвам. Охлаждане, едновременно за уморено око и едновременно с това стягащ ефект. И нещо Много ми каза приятно. и за ампулката, за Ампулката, капсулата. капсулата, усещането е като тоник. Ментов ефект и... Освежаваш ментов ефект. А същевременно е мазен. Мазно, да. Да. Усещането е мазно и ментово. Да. Такъв върх. Добре.